Здравейте, казвам се Харита. Аз съм визуален артист от България. В момента творя и работя в Италия. Имам удоволствието да участвам в последният проект на Сдружение Изкуство днес. Това е артистичен обмен между Пловдив и Тимишоара, в който ще участват 18 артисти. Темата на Reconnect е Urban Mythologies или градски легенди. За мен изкуството е както акт на откровение към мен самата, така и процес на разкриване, в който изследвам, разширявам и заявявам собствените си граници. В тази заявка лежи увереността ми, че мога да артикулирам и аргументирам идеите си, но и свободно да се откажа от тях, ако в опитът на времето променя личността или възгледите си. За съжаление, има основания да съществува схващането, че художниците не могат да говорят, и това е причината други да говорят вместо тях. Работата, с която ще участвам в Urban Mythologies, показва връзката между речта и художествената практика. Тази връзка може да бъде заздравена и ще покажа това в перформанс по време на изложбите в Пловдив и Тимишоара.